Да, фанах го този път. Чай, че си са ми звъни, ще пера накрая. Кънче, не минай пред мен, брато. Червене, какво стана, бе? Мислих, че е сгънал. Той ми е фаворита. Как го е? Тя да търси всичките факти с гъпа. Нали? Червения, всички тия нисаните са просто чудовищни. Чудовищни са. Не, ти издържат, брато. Тези издържат. Не е 100 кана, той стои. Колко гранули има на фото? Добре. Ево, брато. Ево, брато. Ще направи скок нинджа от толкова. Видя ли огъня? Видя ли го? Да. Ево.